Здравейте на всички, аз съм Captain Quick и в това клипче ще ви покажа как да намалите лага при снимането на Майнкрафт и при игрането. Като за начало ще ви трябва един мод, който се казва Optifine. Пишете просто Optifine и влизате в официалния сайт. Има различни версии, сега ще ви покажа коя е най-добрата, нали, за тези, които снимат. HG Ultra. Теглите ето тази D1 де, обърках се, и давате на Mirror и си теглите Optifine. Така да ви покажем. Сега след като сте го изтеглили, само да се го хвана, след като сте го изтеглили, му давате Install и вече имате мод, но аз няма да му отсъкам инстала, защото вече съм го инсталирал и сега ще ви демонстрирам как работи. Съжалявам, че говоря толкова бързо, но е някакъв голям навик. Ще ви излезе това Ready to Play Minecraft 1.7.2 Optifine HG UG1. И му давате Play. Това е първа стъпка. Нали? Те са две. Следващата стъпка, като пуснете Майнкрафта, е да отидете на Start Tasks Manager. Отивате на Minecraft 1.7.2. Искате десен бутон и му давате Go to Process. Ето излиза това java.exe. Искате пак десен бутон, Set Priority и му давате на High. Така, сега настройките за Optifine. Ето ги моите настройки за Optifine. Виждате, това е Optifine, само да се го направя на голям екран. Animation си го давате на Off, Order Performance, всичко да ви е на On, освен ако искате да играете на голям екран. Всичко трябва да ви е на Off, допълнително, което ви е дадено в OG Fancy. Също има и още една екстра. И когато натиснете бутона Control, може да се зумвате. Но ако не снимате, си го правите на фар. Ето виждате Control. Готино е с Optifine. Добре, това беше от клипа. Ако съм ви помогнал с нещо, се абонирайте. И чао-чао!